Посещава моята изложба. Това е правнучка на генерал Румянцев. Лично я правнучка генерал Румянцев, като е принимал участие в боях за освобождение ваше местожителство. Я рада, че у вас растут такива чудни майстера своего дела. Румянцева, столица Тбилиси, Тбилиси, столица Грузии. Митрополия тук, които посетиха, пише така: да попадеш в този свят, сътворен от майсторството и красотата от талантливи български ръце, е щастие, което са изпитали само Адам и Ева в рая. Професор Асен Златаров от София ще признае честно: Георги Павлов е значително по-добър от мен в дървозбата, независимо че аз съм професор доктор Здравко Златанов, професор по икономически науки. Учениците от 1, 2, 3 и 4 клас и техните учителки посетихме изложбата и изказахме своето задоволство и възхищение от златните ръце на Георги. Докат има соколекът Георги Павлов Георгиев със златни ръце и златно сърце, ще живее България. Това е една адвокатка, случайно минаваща край селото, се роди тук. Не, 18 август 83-та година с него се класирах за първи път в Орешака. Ти си роден на 18 август и това са две щастия за нас. Thank you.
ли работиш? Да. Айде, Мусия, до. Там ли ще? Ми, солницата турне. Тя е там. Айде. Там. Ще ти впеде. Там има с корупци до това. Вътре са... Вътре са странни правата. Точно така, ама целта и каруцата да се откоя. Милен трябва да сме оттатък. Милен, къде направи? Къде направи? Вие работите? Няма кой да направи, ще оставиш майката сега. Ама целта е после и каруцата се види. Бе, ама не мога да ме отрежат, бе. Защо въобще тук се снимате в тази сега? Трябва ще се отрежат, ще ме отрежат, па тук не мога да ме отрежат. Сега? Пошко? Няма шевлена сянка за камерата и дялбова, за... Гледаха? Хайде, вън, всички ли ще нападат? Трябваше си свата да направим снимки. Всички навън. После като дойдат всички пак, хайде. Свата ми, след тъй кога ще дойдат? Абе, чакаме и ние. Малко ще дойде и той. Хайде. Янко, хайде. Ми, дайде. Ами, мъж, жена. Мъж, жена, така. Сега, ела. Той. А, така ти и ти между тях, бе. Тук, болката, да от тяло татък ще слуша. А, така. Магната, ми ти ли заставаш на камера? Как да е, аз тук в папчета. Някой не ме вижда.
така имаше. Еми има, те децата къде са? Thank you.